Екзотичната експозиция гостува в Кюстендил за трети път през последните 12-13 години. За първи път обаче граждани и гости на града имат възможност да видят отблизо екземпляри, които не са представени в града до сега, като кралска кобра, континентален тайпан, отровен гущер. Основната база в момента е лицензираният по европейски проект и отговарящ на всички европейски изисквания терариум, който се намира в Хасковски минерални бани. Той е единственият в Източна Европа на практика. Но той беше открит по-миналата година, всъщност беше открит в средата на годината, защото е нова сграда, той е нов съвсем нов като цяло. Там се намира основната база, където се отглеждат и размножават животните. Имаме друга експозиция, нали, която е в Благоевград в момента, но тя е по-малката. По-голямата и по-обемистата и по-добре уредената експозиция е по-представителната на практика да се представя в момента в град Кюстендил. Изложбата, която включва над 40 вида влечуги, е подредена в голямата зала на читалище Братство. Обикновено си сътрудничим с читалища в България или пък с музеи, понякога с културни домове и ги посещаваме там, където има възможност да организираме прямо през пролетта и есента по някоя време на експозиция. Считаме, че хората е добре да знаят повече неща. За тази сравнително малко позната група животни, нашия стремеж е да показваме по-голям брой отровни животни, които не се показват в други зоопаркове или в циркове. Не отровни зми, хората могат да видят на много места, включително и зоомагазини. Целта ни е да им покажем нещо, което няма къде другаде да го видят на живо. Така че смятаме, че за огромен брой хора ще е интересно и познавателно. Считаме, че ако хората знаят повече неща за змиите, ще е по-добре и за змиите, и за хората. Българският представител в експозицията е Пепелянката. Изложени са екземпляри, характерни за страни като Австралия, Африка, Америка, Азия и въобще от цял свят. Как се появи любопитството ви, любовта ви към влечугите? Доста екзотичен занаят и занимание. Като малък работих, основно лових такива дребни гущерчета и ги отглеждах вкъщи, но постепенно вече в университета, където се търси продуктивност от животните, се обръщаше внимание основно на отровните животни, които, някои от които са със стопанско значение. Аз основно работя върху отровни змии, противозмийски серуми и противоотрови. Те са доста интересни, макар че са опасни, но всъщност там има много неща, които те първо предстои да бъдат открити. Има много работа завършена, има голям поле за работа и за изява в тази област. По друга страна, пък и желаящите да работят с тези животни не са чак толкова много. Така че възможността за изява и реализация е по-голяма там. Има ли сте инциденти? Като в миналото, когато съм работил върху получаване на отровата, съм бил хапан отровни змии 12 пъти. Може би държа рекорда най-вероятно в България по ухапване от отровни животни. Пък и мисля, че в съседните държави няма чак такъв. Така че. Какво е най-важно да знаят посетителите ви? Ами посетителите нямат близки срещи с тези видове. По принцип, основно обхапванията от отровни змии се получават, когато се работи върху тях и когато се получава змийска отрова. А тези, които не я получават, основно при срещи в природата. Евентуално, когато се опитват да убият или уловят змията. Но една част от българските отровни змии, да речем слоница и пепелянка, при близки срещи с човека обикновено заемат неподвижна поза и се стремят да бъдат подминати, разчитайки на защитната си окраска. Ако бъдат настъпани, много хора не ги виждат и ги настъпват и тогава стават инциденти. Другата част от инцидентите са, примерно, когато се опитват да я уловят или да я убият змията. Тогава са ухапванията от отровни змии настъпват в България основно. Посетителите, освен да разгледат, могат да научат и любопитни факти за различните животни, а експозицията е на разположение до 25 март.